ке прелитнам, пак при тебе ке дојдам, вечно твоја ке бидам. Назад, назад, моме Галино, немој да одиш подир мен, че пред нас има река глибока, неке можеш да ја препливаш. Че пред нас има река глибока, неке можеш да ја препливаш. Здравейте, уважаеми! Намираме се в Бурж. Севка на Ирена от Плевен, красицата. Да гледаме малко и този важен чек. Това е столицата. Това е столицата на Уест Фландрия. Брюж. Брюж е известен не само с архитектурата си, но и с хубавите си лафълс, шоколад и бири. И сега е известен с мен, най-известният българин в Белгия. Така. Тук е и мама Ева. Мама Ева, кажи здравей. Така, кажи сега, Андрей, моят приятел, ние с тебе от колко години се познаваме? Ами има, да кажем, 2 декейдс, 20 години. 20 години. Добре, за тези 20 години ние направихме ли доста големи промени в живота си? Със сигурност. Първата и най-важната промяна е оттам, че сме се променили като хора към по-добро. И не само това, а имаме деца, за които да се грижим и да се борим. Кой е единственият, който ни помага на нас за тези неща? Господ Бог. Господ Бог. Единствения и неповторим. Който се грижи за нас. Значи, знаете, лудите сме много, ама сме качествено луди. Точно. Ето го и Тими. Една лудост сътворена. Така. Кажи сега, нещо липсва ли ти от предния начин на живот, който водят? Не, даже съм разочарован от себе си, че съм се подклъзнал в този път. Аз обаче ще ти кажа едно. Приеми нещата като мене, защото аз този живот се научих да не губа. Единия път печела, другия път се учи. Затова не се разочаровай, не се отчаивай от нещата, които си преминал през тях, защото те ще направили по-силни. Трудните дни са за силните хора. Така ли? Ние сме тук. Какво говориш? Ние говорим за нашите хора. Да видят, че ние сме се променили. Към по-добро. И мамо, сега към правите колата няма. Надявам се микрофона да се чува добре. Има връзка. Ние толкова нищо не сме казали, защото казали сме, че ние сме направили някаква промяна в живота си. Точно така. Хайде вървете с децата, ние тук ще разглеждаме и ще се опитаме да допренесем на младите хора в Плевен и в България, нали така? Да. Да знаят, че може да правиш грешки в живота, но никога не е късно да ги поправиш. Точно да така. се стремиш да ходиш по чисти пътеки. И единственият, който може да ти помогне реално, ако ти сам решиш да си помогнеш, е точно което казахме и двамата. Да, но за целта ти трябва вътрешно да имаш тази нагласа, тази енергия, за да може да се връща обратно същата нагласа и енергия. Вече рече, че ако всеки ден мислиш позитивно, чувстваш се усмихнат и искаш и знаеш, че там някъде има сила, която може винаги да те докосне, това е начина да промениш всичко. Демек, да го перифразирам, да могат да го разберат уважаемите зрители и приятели, които ще ни гледат.
Вие трябва да разберете, т.е. ние трябва да разберем, че хората сме огледала и както се погледнем в тези огледала, ще видим такова отражение. Точно. Ако ти де факто му се усмихваш, и то ще се усмихва. Ако ти го ругаеш, и то ще ругае. Но също така трябва да разберем, че много ситуации ни се дават, примерно, някой да ни поругае, за да видим ние как ще реагираме. Ако ние вървим правилно в пътя, то ние ще го поемеме по някакъв друг начин, ще го благословим и ще си вървим по пътя. Нали? Няма да му обърнем внимание. Да, извинявам се, да покажем на милите драги хора Коледния пазар в Брюж. Коледния пазар в Брюж. Заповядайте, драги. И здравата. Заповядайте. Вижте. Славете се. Да. Ще купим един. Окей. Сега търсим вино. Така, по едно топло винце. Топлото винце ще го... Да. На къде си е и топлата мама. От тук надясно ще тръгнем да отидем в един магазин, в който замък, в който предлагат над 200 вида различна бира. Vamos a un castillo donde nos van a dar más de 200 tipos diferentes de cerveza. Vale? Така, драги приятели, ето виждате, че има начин човек да се промени начина на мислене. Стига да го иска. Да, стига да го пожелае, стига да се покае, да се разкае и наистина да предприеме действия, които да го доведат към по-добър начин на живота. И не само да чака външно някой да му помага, а и той сам да си помогне и тогава ще дойде правилната помощ за всеки един от нас. Енергията идва първо от нас. Това, което живее вътре в нас, то се проявява навън. Така че ние сами взимаме решение кой ще ни ядосва, кой ще може да се играе с нервите ни. Нали така? Това не означава, че от днеска за утре ние ще можем да направим някаква промяна, но постепенно можем да смягчаваме онова вътре в нас, което не ни позволява да се извисяваме до по-големи висини. Сега ще ви покажем малко от улицата, ако искате да погледате тук в Белгия, защото наистина са доста хубави и вижте колко е с хора. Много е красиво. Ако виждате, доста е чисто, като говорим на земята. Ние се намираме, пак да кажем, в Бруж. Бруж, столицата на Западна Фландрия. На Западна Фландрия, да не кажа, като багна за нас, защото съм близко до морето на 15 км. Заради това го споменавам. До океана е. До океана. С мама и окей. Ей сега, студено? Студено ли ти?